Не партията, а парламентарната група е разделена, коментира Албена Пекова. А тук ясно трябва да разграничим партията от парламентарната група. Това разцепване за нас е много здравословно, защото всъщност не е разцепване, а е по-скоро прочистване. Партията се прочиства от ненужните елементи, от вас това е здравословно прочистване и става още по-силна. Искам да ви уверя, че колкото повече атаки има срещу партия Величие, Ивелин Михайлов, исторически парк или мен, по три се увеличават хората, българите, които желаят да ни подкрепят и внасят декларации за членство. Затрупани сме от молби за членство. Освен Василева и Марков, от партията настояват Народното събрание да напуснат също така депутатите Добрин Георгиев, Георги Куков, Етиен Леви, Христо Борисов и Радостин Колев, защото, цитирам, изменили на обещанията си, дадени в предизборната кампания и действали открито и брутално срещу авторитета на формацията. Стигнахме до решението да снемем доверието. Приканихме ги официално да подадат оставка. Тогава призовахме нашите членове на народни представители да изберат нов председател и зам-председател. Всичкото това не се случи, както знаете. В крайна сметка ние снемаме доверието от тези хора и се разграничаваме. Смятаме, че те категорично не могат да ползват името на партия Величие от тук нататък и да се асоциират въобще с партия Величие. На журналистически въпрос, защо се е криела толкова време, Албена Пекова отговори, че е било взето решение тя да се заеме с организирането на предизборната кампания на партията, докато Николай Марков и Ивелин Михайлов да бъдат лицата на формацията и те да разговарят по места. Тогава заваляха още въпроси, които доведоха до скандал. Дали сме дошли тук да ни обяснявате кой прави трохите в кухнята, кой забрави ветилата включена и предизвиква пожари? Айде по същество. Нашия партиен живот, това не е публичен. Колко кредити имате изтегляне на ваше име, що се отнася до исторически парк и вървежната схема на Ивелин Михайлов, чрез поставяни лица и най-различни юридически лица да върти конкретни суми пари през тях и през конкретна банка, банкови сметки? Колко банкови сметки има на ваше име? Не ме лъжете, защото ги имам пред мен. Това е моя личен живот, не е предмет на обсъждане. В Ньофет Руски ли живеете към днешна дата? На лични въпроси не отговарям. Си издържат клубовете, госпожи. С джобни пари си ги издържат. Ето аз сега ви давам волни пожертвования, 15 лева за един клуб. Разбирате ли ролята? Отговорете. Аз ще ви дам 6 евро. Отговорете на колегата, но преди това ми отговорете. Коя сте ви, Албена? Колко кредита, госпожо Пекова, сте изтегли, които сте дали кеш пара на Ивелин Михайлов? Това е важно, защото е част от разследването на икономическа полиция. Вие давахте ли показания в икономическа полиция, госпожо Пекова? Крайна сметка, на нито един от въпросите, свързани с идеологът на Величие, Ивелин Михайлов не бе отговорено. Но пък чрез декларация Пекова обвини Марков и Василева за всичко, което се случва в партията.